Ми от Варна, но пътувам до там през... Тръгвам от тук, майка ми работеше по-хубаво с нощните влакове. Преди тръгващите малко ми звъни това телефончето, часовника и аз го спрях, нали, викам, аз събудих се и си гледкам през... Виж анимация. Играта е задължителна. Ами аз що не излизам с анимация? А? Трябва да поизрасте да усети Защото си млад. тежестта. Аз ще да ти изпращам едни клипчета и после да забравя направих едни много хубави и предимно народна музика. Тунел. Но с двама негови ученици, които са много добри. И Пламен Дето. Между другото, той е същия колега, ще бъде тук. Виж устата. Той има Виж, аз съм Ние под какво водата. ще направим, защото сега в четвъртък е 1 май, Виж, а Елена. вторник е Гергьов. Елена. Ага. Вие може ли да дойдете в Под понеделник? водата сме. Това е 59. Извадихме жлъчката и карцином. И карцином на жлъчния. Елена, виж, ти си в анимацията. По-скоро тече, за съжаление. Ама Без очи. Да се види какъв е статусът. Рожбе, ай.